очи, ма. Го Пас камерата. Фика, я ми опри камерата. Отиди на settings. Ана, литнах. Аз тук се зацепих. Дай, момче. Очто мяптам. Който се блъснах на Господ да не го пази. Не бе, вкараха ни вече. Пази. Ата като Няма, аз съм тук, бе. Кой вкара? Никой не ми вкара. Чакай, сега гледам. Давайте, ударих. Камера, правиш билд, увил, Как фейкнах съм, момче? distance 320. Имам 67 буст. Хайта е 110 Абе. и пърмен е това. Енгъла не трябва да го приприща. Това се изпусна. Yes. Да. Ревчо трябва да Дадох пас на реве. Ревчо. Не знам, май пускай. Абе, чо. Чакай. Абе. О, леле, как ми лагва играта. Давайте, бе. Аре, бе, виж колко центриране, бе. Да, По-центрирана е. Това беше пас, не беше центрирана. О, не. Ще те спри с микрофона от играта за секси. Как се спира? От settings отново. Тайрис Халибюртън. Къде? Напред! Опа, изпуснах топката. Не напред. Значи свобода. Айде. Истината значи смърт. Япа! Япма, няма япма. Тя какво правя? Свобода или смърт? Ауди. Чакай. Аудио. Ана, geldi burada. Браво, момче. Можеш... Чакай, ме беше... Кадир, давай. Кадир, вътре съм. Парти, чат, о... Ти къде е на Яба. о? Само quick чата го остави. Напред, отбор. Няма да ви лъжа, май ще ни вкарат. Така, сега чум ли са? Също така. Voice chat. Браво, момче. Я, Давай. говори. Напред! Ма, нали аз съм тук? На бето, давайте. Абе, коми се блъскаш в това шака яптън? Ръгато. Не бе! Степ час се стяра. Какъв бутон ми е? Степ час се стяра. Ама бутнаха на мене, бе. Не, виж. Какъв бутон ми е? Виж как ме бутнаха. Не съм. Да, Сам се асистира. Да, знаеш, Ай, друг voice chat, аз не мога да Не чу, чуя. внимай повече. Добре. Заставам отзад. Заставай! Къде? Абе. Няма заставане тук. Заставай после 2 в 1. Да, иначе. Напред! Зрителите Браво, няма да но- разберат. Абе, аз ще ги Зрителите няма да блъскам. разберат, ама няма нищо. Не Йота. беше нужно да го казваш, нали? Притесняй. Да. Не, гол! Е, Абе, Няма ние гол. сме... Не е гол! Вратата е от наша страна. Няма да ще е гол. Гол! Ора! Давайте! Мале какъв шут. Ако не карате сте педарашчета. Къде ли спусна малко? Къде? Брат, някакъв оранжев ме блъсна. Нещо имаш да ни казваш. Аз съм педрас. Те, Толкова Моли. знаем. Толкова знаем къде. О, Давай, бустако. Браво. япма да. Не, Не гол оцелих. пак. Мамкам. Аз. Да. Опитах да е. Мен не бутнаха, Какво брат. това, аз Васил не- Радецки? Това са някакви българчета, брат. Васил Радецки, бе, не Радецки. Радецки, бе. Радецки е. Тя не знам обаче дали с българското знае в Rocket League, те май не знае, че има такова нещо. Гол! Това е гол. Той ще го чаткам отзад. Къде скача? Каква хубава асистенция са малко. Не, изпуснах. За малко. Летим! Народе. Ора, япма! Не! Бабо ботката, Васил Радецки да изпуска.
Браво, Исма, браво. Ревчо стига рева. Ана! Ревчо вкараха А. ни заради теб. Ето тук виж. Я Показва. бе. Стефчо как не го барна, как не скочи един път бе Стефан. Давай, Газ. Ти до тяхната страна бе. Ви толкова ли пирите, бе? Ви за първи път. Кадир! Бягай! Ама... Аско! Ти ме буташ. Ей, Не, Хаско! втория път беше Стефчо. Не беше аз. Буквално ти беше, видях. Минерали, бутай! Минерали, центрирай! Тумач, Пази тумач. са! Центрирах! Гол. Перфектен! Е! Мале! 90-ката как Момче, виж гледам, как съм ма. ти центрирал. Виж И как аз съм ти направих центрирал. нещо. Аз направих нещо. Направи. Направи. Беше в клипчето. Напред! Оха. Ана, гюмнах. Кадир вече го няма. Трябва да вкараме гол и Удрайте, ти. 6-7 гола трябва да се вкарат. Сиксе. Рефер нерде, офсайд. Офсайд. Катни. Те не с Българ... те с Македония. О, брат, биха ни македонци. О, не, ремач, бот ремач. Ела тебе, Чингисхан. Нови. Еми няма. Живи здраве. Минерали, дойдоха. реди да е, реди. Дойдоха. Не единия дойде. Оня с дето Загубихме имаш. на западни българи. Македонеца отиде. Иначе мак... Другите Загубихме малко... на... Не, такъв дисреспект няма как да приема. Загубихме на западни българи. Мерлин, те Ма имат... западни българи. Те имат AI робот, така че сигурно ще загубят тази игра. Момче, Не, центрирай. някакъв влезна. Някакъв реален човек влезна. GG. Къде Добре, че центрираш, брат. Дмат. Аз не центрирал. Той май е македонец. Шмайзер! Що удари? Тюрозо. Желязо, бакър, всичко има. Къде ти си? Браво. Не съм. Добре, че съм аз, нали? Видях кое. Ей! О, не. Браво, Няма. бе. Не стан докътеш това поле, няма такива работи. Преди малко имаше 3 такива работи. Къде ти си? Ревчо реве! Ревчо реве! Превчо на реве. Ревчо не реве. Питах се. Ревчо трябва да почне да реве. Защото Локин. Защото... Защото Локин. Давайте, центрирах. Центрирам! Шут! Ей! Без такива! Я шакадер, чо? Демолишон! Is my mission! Какво? Абе, нищо де. Центрирай. Абе, къде стреляш, бе, брат? Она! Минерал ти си. Яша! Аз ви Сам казвам, си бе, центрира. златен съм аз. И аз направих нещо. Пазеца. Навлизам в тежката походка. Дев. Шут! Вие сте. Абе, Аз не сме ние. спокойно. Защитавам. Защитавайте! Бягай, бе! Момче, ние с тебе се блъскаме место. Пратих я напред, живи и здрави да сме. Абе, Стефан, Давай също- аз. всички Опитам живи се и да здрави. направя. Давай, центра! Центрирай! Мале! Мале! Какъв хубав пас дадох. Не беше много хубаво да ти кажа, ама няма значение. Как ще прескоча топ? Беше уникален.
Паса ми беше уникален, просто... Ай, той шут да бъде Аз съм уникален. тук, не съм. Той шут не беше уникален обаче. Аре бе, побави точно време ги удрах по-хубаво. Топката не е във Финтирам вратата. двама, брат. О, не. Халибюртън! Гол! Е, Дева. гол değil. Не Ана центрирах на за тях, всеки- да знаете. Кристиан ме гръмна. Роналдо ли? Ана, Не бе, македонеца. Кристи ли е? Пазеца! Шут! Али бе, това е грешна врата! Яша Кадир! Браво, бе! Аз паснах към Кадир, не шутих към грешната врата. Да. Беше към мен, Оставаш. аз съм сигурен. Направо знам, той... Ние просто метавижън правим, той ми знае. Аре Ора! бе, моля ви се. И кинизда ми, бе! Кристиан ни гърми. Я. Той я изпуска. Усти сма. Бегай бе, да та. Давай. Добре, хубаво, ти си. Центрирай! Гледай така към гол. Гледай така. Центрирай! Брат, Стефчо, А, как ти там изпусна ще бе, грижи, брат? брат. Къв мазен асист с небесата бях бе, брат. Кадир ме обърка. Кой ли? те обърка? Гръмнак. Аз съм Асен Мангала. Имаме проблем. Няма никакви проблеми, Аз няма съм никакви. проблема! И тримата изпуснаха Я, топката. почна да ми мигна. Напред, действай. Давай газ. Знаят свобода. Кадир ти си? Те сами ни Центрираха. центрираха. Охохохо! Майко! Той получи асист Те от сами си ни тримата. центрираха! Той получи асист от тримата, Те брат. сами си ни Един. центрираха! О, къде? Гил. Брат, оле. О, това беше много мазно, това беше мазно. Виж като Стефчо. О, Ада. Да, като Стеф. Пусти да удара топката, брат, ти можеш Като да Стеф трябва да асисти на противника. Дръжте. Давай, да вкараме още един гол. Няма. Много Айде, поставя. реварширахме се на македонците. Още една, виж Българистан знамето, виж Българистан знамето. Айде. Реди, И да матч. Айде ремач пак срещу те. матч ли? Хубаво. Ама не, Това цялото видео срещу македонци само Олдо. ще напишем там. Да си знаят кои са Ама истинските българи. не, бе. те двамата македонци отидаха, другия с македонското знаме изчезна и сега той е Кристиан да също. Да, Той Пико ще бъде сам бе. то прие. Да, то Пико беше в първия мач. Само Огалда. Само той остана. Той не се Ти- предава. Хем турски, хем български вкарваш. Карай малко цигански. Бен цигански, да. Цигански. Вустфилд мал. Взех си и новата мишка, тя ми дава мощ. Не е вярно, лъжеш пак. Не ми дава мощ! Взели си Спокойно, жълта пишка. Стефчо. Взели си жълта пишка за XP. Тихо е, брат. Аре бе, наркатрон. YouTube, извинявам се! Простете ми от моето дип сърце. Умирайте, бе. Простете ми от моите... Ора! Това беше за вас, YouTube. Това беше за вас. Ай, добре. Гледайте и се учете. YouTube, вижте какъв Оле. гол трябва да ми простите. Моля ви се. Forgive. Ако някой играе... Сега Rocket след този League да деливари се би пусне трябвало и срещу аз да вкарам. Аре, че Този ме деливари пускат би трябвало и аз да мене... вкарам. Много искаш. Центрирах! Шут! Яша бе, Кадир! Гледай го това, и аз карах. И аз карах. Само става и аз да вкарам. Сега остане и Стефчо да вкара. Аз карах хатрик. Яша бе, Кадир. Това аз бешех. Не знам. Добре, Пази са. влязам да.
Не бе! Не бе! Момчиле, Момче! Момчиле! Тъмън да оцеля топката и да изкарам. Това Виж. беше... Спокойно, момче. Това беше без да искам, бърках вратите. Ти си мислиш, че те... не му издържам. Давай газ. Потегляй, Стефчо, трябва да реве. Не, Ревчо, това виж сега, реве. аз просто се Реве. давам на македонците, даваме им един гол. Не им давай нищо да умират. Искаш ли? Да И умират. те за хора. Кадир сти си! Мале, Гръмнаха ме! вие сте едни от най-добрите... И ти изпусна топката също. Гръмнаха ме, бе. Как стана това? Ти да, асист противниците преди малко, тихо. Аз си вкарах автогол преди малко. Това ще стане в играта. Няма нищо, това е простимо, ти вкара гол и за нас. Това си остава между нас. На никой не казвай, дори на YouTube. Не качвай това видео направо. Качваме. YouTube трябва да знае какъв добър автогол джия съм. Опа, ама виж как потегли топката напред. Шут! Това е гол! Давай да! Аз ви казвам. Как да му открадна? Няма да крадеш нищо. Шлят! Фул корт! Всички ще Но, видите. По принцип хаф, ама Ще няма видиш нищо. ти. Абе... Пустете ми. Добре, вкарах отдалеч поне, нали? Толкова стига. Аре, давайте. Левчо! Не центрирам. Те ти центрираха! Те центрираха за теб! Къде те центрираха, бе, взей? Ама те Давай, двамата бяха тук, де. Сърце. Стефчо, какво Майка, правиш? Въпросът е, че те... Мусайбек. Сейф! Най-добрия. Сейф! Да, и на мен ми се бе. Аз сейвна го е. Не, на мен ми даде нещото. Ми да ми даде. Едно Не, време ме е вратата. Да ти е дал. Давайте. Абе, Аби! центрирай. Аби, нерде! Geldim. Стефчо, това е супер, брат! Сокар гелди. Стефчо, брат, това ти дойде като Голден Бал, брат. И как те влезна? Защото ти изпусна. Чакай, аз Не съм! Не съм! Добър. Да, Кадир да си жив и здрав. Това беше найс, няма нищо. Добре, Rocket League не е моя спорт. Не е моят спорт. Исма. Изма, набиосус! Спасих, отиде. Спасихме, да. Давайте, кадри. Напред, действай! Ама. Изпуснах, някой да удари. Те удариха за нас. Леле. Те пак удрят за нас. Давайте. Атакувам. Давай да. Давай, ама. Браво. Къде ти си? Къде разбиях край на света? Не бе! Къде двамата не ударихме? Ама. Сега ще им покажем. Преместям. Сега ще им покажем циганската маха в Местан ли? Потегляй. Давайте. Аз теб ще живееш в циганската. Сега ли разбра? Шут! Не. Къв шут, бе? Това е нашите! Това е нашите. Те изпуснаха. Те са ботки. Аз знам, че изпуснаха. Български джапанки. Който ме бутна жив и здрав да бъда. Аз бягам, аз бягнах и ти изпускаш. Бягай! Оно! Виж какъв вратар имаш, бе. Аз за малко пак да се Виж вкарам. какъв нападател. Центрирам? Да. Аз съм мидфилдър! Гръмнах. Кой си ти? Аз съм Христо Никита Стоичков. Гръмда. Давай, 50-50. 50-50. Давай. Христо Стефано! Аре бе, брат, знаеш какъв гол щях да вкарам, бе. Какъв? Хубав. Той е единственият Да, гол, къде? който те вкараха е автогол от момчу. Аз ви казвам, трябва да ги щадим. Окей, нещо. Оп, действайте. Аз съм на седма. А бенгите ма! Стефчо, аре напред. Ого, напред съм. Давай. Напред, момчиле обърка. Дай, карам го. Давайте, момчета, давайте, браво на вас.
Малко тролене да има, бе. Виж как се поех като... Гледай. Мяу. Искате ли ранкет? Ай ранкет. Какъв ранкет, бе? Не може да игра. Ти май за Господ Бог ме извади. Гюмолдо. Свържи. Трябва да направи мисии. Уинер! Опа, аз съм MVP. Българистан, гледайте знамето е. Българистан знамето е. Българи мейкинг. Дай, реди. Не Реди. ти дава такова ремонт. Да бе, те макеран си Реди, чакаха. просто... Даже Не, просто реди. он от първата игра пак учи да. Пико. Пико бандит. Пико парк. Пико парк. Така ли се казва, че он е от FNF? Не знаем от колко си казва. От 6-7 минути. Колко? Кока ли сме Е, со? пико да- Баба ти се едно око. Оттръпвам в легло. Отиваш в мезето, за да вземеш мезето. Момче, добре. Не качвай това видео. Ва! О, Double Glazed Apple Fritters. Мисля, че не трябва да качвам това видео. Фило! Дъмат. Кой ще е третия, последния? Той зарежда. Албания! Аквабаница. Аквабаница. Аква Албания. Още Балкани ли е? Трябва да им покажем, че България стане най-добре отбор. То било Албания, аз прочетох баница. Не! О, вау. Опитах. Фил... О, не, ние сега трябва да отмъстим на албанците. Той е Много къде ясно. Нали чу, че снимаме и... Ага. Фут! Нас. Без такива! Аз усещах, че нещо такова ще стане. Центрирай! Добре. Да. Уали. Центрира яптан! Гюм! Гюм. Как и тримата изпуснахме? И тримата изпуснахме. Вчера вкарахме. Колко и те изпускат? Не сме само ние. Поне. Уали. Яша, това е гол! Браво! Това е гол! Браво бе, Стевчо! Ревчо реве! Не съм бара, е. Лети! Ударих лампата отгоре, няма да имаме. Аре бе! Бегай, чукундур. Опитах. Десак! Ела теж. Нямаме. Не бе, него не го е бе. Ора! Гол! Кайдер 10 вкара. Каза да открадна ми гола, нали? Не ти открадна гола, той щеше да спаси. Куда ми ще да спаси? Извинявам се. Откраднах го тогава. Да, открадна. Хай, че каза тебе. Къде е кур го касае? Какво и ти си ми крадял головете? Аз само че... Не, ама мен това не ме интересува. Това е Кадир, Да. а и моето момче сега сподели. Той само за това ме е. Добре. Хубаво, ей сега Искам да споделям. гледам момчил как ви кери и двамата. Малко не съм карал един В гол. момента...
Малко този матч, не. Ти асистваш, брат. Уали. Не, нямам, аз Оли, тази игра оли, нищо. оли, оли. Аз тази игра нищо не съм направил. Аз само съм така. Обаче предните беше 2 пъти MVP майче. Или 3. Това е защото Денисов идва, брат. Е, Той ще го... знаеш ли? Ти мога да видиш това в YouTube клипчето. Имам го като доказателство. Иначе да. Кое бе? Сега снимам. Снимаме да. Май не чу Стефан. Все та, брат. Баба си. Блъснах го фал. Той по тази лайка 300 фалтра има тази игра. Хали Нютън. Давай, Хабиби. Хабиби изпусна! Аре бе, момче. Бе, големи ще. И Кадир изпусна! И Кадир изпусна, няма да видите мен. Аз се изпуснах. Ама аз не бях до вратата. Wide open goal. Това беше wide open goal. Мале, така им центрирах, направо си го вкарах. Стефчо, спри да им даваш асисти. Гледай какъв... А това ако беше на другата врата, колко ще ще бъде. Ако? Стефчо, спри да им даваш асисти. Нали. Да се зарадате те малко. И вие стига играхте като някакви рандомери, брат. То това е целта бе, да играем Какво? кеф. Ние не можем да играем, това е целта да не мога да играем. Да, ама пак. Един да седи на врата, какво и тримата да седите на... Но така е по-забавно, един като си е на врата, какъв е смисъл? Така не може да се бутаме. Ей, виж са! Ей, виж какъв врата! Дори не е на врата, пак отсила. Уале. Кой бе? Ти бе! Играта ми даде Epic Save, за какво ще ми говориш? Бягай бе, сървул. Не към Ти нашата той страна да бе! Сейф на всеки, бе. Не Е, кажи го на къде? Аз ли? Аз го направих да. Не, седам. Не бе, нищо бе. Ти защо са в другия войс? Защото много А шуми. защото те играят заедно. Дай. О, не. Седвам. О. Идвам. Не! Аз пак се вкарах автогол. Идвам, една минута. Опитах. Скипвай, Исма. Опитах, извинете. Спокойно, той не... да. За малко да се вкара. Ей сега. Сефте, спасявай! Брат, как ни обърнаха бе, брат? Стягайте Блат. се. Айде, Момчета, брат, някой трябва да помощ. остане на врата май. Айде, аз ще оставам. Кадър да стане. Ти си най-добре. Добре, хубаво, оставам. Ти си най-добрия Защото преди ти как жени. си най-добре, нали? Аре бе, центрирах бе да бъда таком в... Там ли се центрира бе? Не, защото никой друг... Момче, според мен трябва да снимаш как съмънваш екзодия. Аз мога това да го направя. О! Защото Спрете го! никой няма... Никой, какво му има да спиране? Той не може играе човек. Виж само и Махнете са бе. И вие не може играете играта. Аз съм пред топката и вие мен бутате. Ай, един гол травка бе! Давай! Центрирай! Центрирах! Ако не вкарате се... Кадир! Играй! Как така бе, ви какви такива сте бе? Ремач, срещу тия ремач. Кадир, брат, Как ви биха, брат? Кадир изпусна последния шут. Обаче аз излизам, защото... Аз направих някакво... Това не беше за... Това не беше... Що излъж, бе? Къде отиваш, бе, Това беше брат? някакво заклинание. Момчиле, аз отивам да вечерам. Окей, айде, че. О, Това сега става много С малко стига. и да. Стига толкова, 30 минути стига игране.